Здравейте! Днес ще погледнем как да започнем да получаваме плащанията в платформата от сделки като инфлуенсъри. Първото нещо и най-основното, за да започнем да получаваме плащанията, трябва да влезем в настройки и след това в раздел плащания. От тук трябва да свържим Stripe, т.е. трябва да си направим бърз акаунт и трябва да бъде направен от тук. Оставяме имейл, в дадения случай аз ще използвам тестов имейл. След това трябва да оставите телефонен номер. Пишете телефонен номер. Ще ви изпрати verification code. Изчакваме да дойде кода. Така. 487. След като сме получили верификационния код, вкарваме го и изписва Business Type. Тук селектираме едноличен търговец. Аз сега ще показвам как аз бих направил онбординга. Разбира се, вие го направите както искате, но най-вероятно, ако сте инфлуенсър, сте едноличен търговец, следователно селектираме него. След това тук ще трябва да вкарате просто ваши данни. Така, имейла, дата на раждане, така, адрес. Да, тази стъпка общо заето е ясна и пак си пишем телефонния номер. Сега, Industry, тук може да селектирате пак, зависи какво. Аз примерно бих селектирал Other Marketing Services и за вебсайт нямате вебсайт, в смисъл и да имате, просто натиснете Don't have a website и тук просто напишете предлагам инфлуенсърски услуги. Това е достатъчно. Тук питат просто какъв продукт реално предлагате. Да, не случай инфлуенсърски услуги. Сега, акаунта за изплащанията, currency, български лев, обаче най-вероятно, когато дойде еврото, ще трябва да си го поразмените. Най-вероятно Stripe ще ви изпратят имейл и вече тук се вкарвате IBAN-а. Когато го направите това, акаунта ще е готов. Вкарвате IBAN-а, по който искате да си получавате плащанията и след това ще ви изпрати в страницата с настройки и плащания, където ще изпише дали успешно сте се свързали с Stripe акаунта. Ако има въпроси, може да ни пишете. Благодаря.